непозната влиза в този ден. Тази тема, в която всеки ден животът е една история, в която преповадваме, падаме високо, път ставаме. Искаме тук да се докажем, тая тема непозната, само да се докажем. Аз не съм човека, който те разбира, иска да проповядвам, а кой да се спира. Тая тема си остава така на рап изкуството, не на рап игра. Чувството, което разбира си вещите, това сутринта влезам пак с игрите. Тема непозната, тема непозната, тема непозната, тема непозната. Пак искам аз да се разбия в този ден и всеки ден съм като феномен. Сутрин ставам и мислите ми изгарят като вечерът, в която искат да стават. Темата, в която се бори за пари, парите е тема, празни чупове. Няма да ме разбереш, погрешна тази тема. Ето жената, ето е проблема. В тая тема, в която се разбиваме, всичко говориме и без да се спираме. Караме се като правителството, което иска да е на високо, но пада дълбоко. Темата, темата, темата на живота, темата на живота, темата на живота. Пак ми писна да съм последен, искам нещата, ама пак съм си вреден. Колко може би успеваш да се докажеш, този стил, в който трябва всичко само да разкажеш. Всеки има темата в живота, да работи до 5. Това е стока, няма проблем, това си е ден. Всеки ден се чувства засмян, променен за теб си остава и сега. И тази тема влиза в твоята душа, а който разбира и който се спира, и темата спира и никого само провокира.